На 20 май. Земетресение с магнитуд от 5,9 по скалата на Рихтер разруля тази нощ северо-западна Турция. Той е с епицентър около 650 км югоизточно от София. Загинали са 4 души, има ранени и разрушени сгради. Трусата усетени в намиращия се далеч на север град Истанбул. Земетресението било в 23:20 българско време и усетено слабо и у нас. Малко след него е последвал втори трус с магнитуд от 4,6 по Рихтер, който е бил много по-кратък от първия. По последна информация, 4 души са загинали и над 80 са пострадали при земетресението. Това съобщават местни